Можем ли да живеем без пари? А нужно ли е да живеем без тях? След като ги има и след като те са се превърнали в горивото, което движи нашия свят, ще ни бъде по-лесно да научим как работят парите, вместо да се учим да живеем без тях. Подходящ читал в тази ситуация е книгата Как работят парите. Защо казвам подходящ? Защото, освен че в нея ще откриете подробна информация за това как работят парите, включително тяхната история, финансовите пазари и институции, и как се управляват държавните финанси, ще откриете интересни графики, които ще ви помогнат по лесен и забавен начин да запомните иначе сложната материя на парите. И още! Ако не разбирате нищичко от корпоративно счетоводство, например, или пък от хиперинфлация, а защо не и от управление на инвестиции, книгата Как работят парите е много подходяща за научаване и разбиране на тези, а и на много други неща, свързани с парите. Казано накратко, Как работят парите обяснява всичко, което трябва да знаете за съвременната финансова система.